получихте ли оферта от ЦСКА? Мислите ли върху нея? Оферта не съм получавал, всичко, което беше написано в медиите, беше просто желание на медиите да има и такава, може би, такава покана. Обаче такава покана, трябва да кажа, че в момента не е имало, така че не е нужно да я коментираме. Имаше такъв разговор, казах през месец май, който беше много кратък. Между другото, ЦСКА си има собственици, които дават пари. И те изнесоха една информация, че 27 милиона за 2 години се дали, което излиза горе-долу по 1 милион на месец, което никак не е малко за размерите на България. И особено при финансова криза, това да ви кажа, господин Стефанов най-добре знае какъв е начинът да се издържи един клуб и какво му струва това нещо на него. Но според мен тези пари не се разходват правилно в ЦСКА и това ми беше забележката по отношение на това, което виждам. Според мен при една правилна финансова политика, при един стегнат бюджет и при един добър финансов план, един клуб като ЦСКА, защото ЦСКА има 2 милиона привърженици, има много дълбока история, над 30 шампионски титли, има си собственик, има много кадри, които могат да работят като президенти, като изпълнителни директори, като треньори в този клуб, но просто не са намерени, според мен, точните варианти. И ако тези пари ги има за местна консумация, ЦСКА няма да има никакъв проблем да се бори за първото място и да бъде един конкурентно способен отбор към всичките тези 3-4 отбора, които и в момента играят добре. Даже в момента би казал, българския футбол има повече от 2-3 добре играещи отбори, затова първенството е много по-интересно. Защото имаме добра работа и в Черноморец Бургас, и в Славия София, и в Локомотив, и в Черноморе, независимо от техния пад тази година. Това са отбори, които правят нашето първенство по-интересно и затова първите 7-8 отбори са в момента абсолютно така равнопоставени на ЦСКА. Но в тази посока, ако искаме да правим европейски футбол, европейски клубни отбори да участват в Шампионска лига, това трябва да е минимума. И ще ти кажа, не става въпрос за 10 милиона лева, а става въпрос за 10 милиона евро. Да. Защото за да си конкурентно способен на отборите, които са в Шампионска лига, и да влезеш един път в това семейство, ще ти трябва един наистина красив, хубав стадион да имаш, който струва около 25 милиона евро, за които аз не коментирам. И трябва да ги има, какъвто е стадионът в Бургас. Трябва да имаш наистина чисто управление, без дългове. Трябва да ги имаш тези пари, за да можеш да направиш наистина една европейска селекция от национални състезатели. И след това да почнеш да мислиш за всички останали неща, за школа и така нататък и така нататък. Защото едно е да искаш да си шампион в България и след това да вземеш някакво участие, да вземеш някакви пари от това участие в Европа. Друго е да гледаш по сериозен начин на футболния бизнес и да си превърнеш, ако те нареченото акционерно дружество, не знам защо са акционерни дружества, нашата клубова е това друга тема, да си го превърнеш в бизнес, допълнителен към този бизнес, който имаш, защото знаете, че обикновено собствениците си имат съвсем друг бизнес. Те оттам взимат парите, за да ги харчат за българския футбол. И ако ги нямат тях и тези пари, ние няма въобще да имаме български футбол. Но за да говорим за европейски нива, наистина трябва много сериозен финансов план, който да се управлява от много научени футболни хора по отношение на футболната стратегия, спортно-техническата част и така нататък. Така че не е ставало въпрос, че аз, ако имам тези пари, ще направя ЦСКА членове на Шампионска лига. Но при такива условия и при една добра работа, при един наистина, трябва да кажа, че в България има малко клубове в момента, които имат много така сериозни вече президенти, които имат вече сериозно присъствие в българския футбол. Не че Венци е тук, но той е един от тях. Гриша Ганчев също е един от тях. Трябва да ви кажа, че тези клубове, които стоят вече дълго време в българския футбол, освен собственият А-отбор, те успяха да направят и школи. Да, няма тези възможности да направят големи европейски стадиони все още, но техните стадиони са много прилични, много добри
И с техните възможности те са направили максимума. Значи, представете си, ако наистина в България се появят инвеститори, които могат да вкарат сериозни пари в български футбол, тогава нашите клубове ще стигнат до европейско ниво.